Алло, 12-те. Канцеларията на министъра. Дайте ми министъра. Какво? Заминал ли? Е, кога ще си върне? А с моя човек какво става? Е, до кога ще чакам, бе? До кога? Цял месец вече. Цял месец! Ей, бавно върви нашата държавна машина. Не е на добре това, да знаете. Айде, чао. Ало, правосъдие. Да, дайте ми министър. Добре, добре, ще чакам. О, здрасте, Байбуков. Здрасте. Чакаме вас от правосъдие. Ага. А, ето. Здрасте, Иванчо. Как се е, моето момче? А? И аз съм много добре. Да. Абе, я ми кажи, какво стана с моя човек там при тебе? Ей! Браво е! Да живееш! Е, така ти искам. Ай, благодаря ти! Благодаря ти, Иванчо! Чао! Заповядай! Седни си на мястото, обаче кафето е за твоя сметка. Ха-ха-ха! А? Какви хубави работи приказваш, малинке? О, аз много дрънкам. Дано не ви омръзна скоро. Иди да не омръзнеш. Никога. Заклевам ти се. А, още малко чай. О, не, не, благодаря. Една цигарка? С удоволствие. Заповядай. Вие сте болен. Виднъж от моята. Още виднъж? Искам да питам, защо човек лицемерия се кълне? Днес даже на брачната клетва се изменя. Много вярно. А защо от тебе казахте, че ще заклевате? Тъй по навик. Много ли сте се клели? Аз няма да повярвам на ни една ваша клетва. Да се разберем. Човек, когато е влюбен до безумие като мен сега... Не се смей, малинке. Срещал съм много жени, но ти си първата след покойната ми съпруга. Дайте да я видя! Ето. Ах, каква е хубава. Ти си по-хубава. Не говорете така. Сигурно е била много добра. Чудесна жена. Бях щастлив с нея. Сега разбирам защо не сте се оженили за друга. Нали ти казах? Нямах възможност, ти си първата. Оставете мене, аз съм женена с две деца. И какво от това? Вие не сте много стар. За вас едно хубаво момиче. Момиче вече не ме привлича, ами зряла. Женена жена. Чужда жена, значи. Тайната любов. Тайните връзки с омъжена на жена имат особена прелест. Вие сте женкар! Аз женкар? Не. Женкарите сменят жените днес една, утре друга, бройки. А аз? Какво вие? Аз не търся само жена, нейната любов, нейното сърце. Момиче, момиче за вас! Най-после и момиче да е, но ти да си това момиче. Боже мой, все аз! Все ти, малинке! Но като не съм момиче! Като не си? Аз те приемам такава каквато си, с твоите двечки малки хубави дечица, с твоето добро кротичко мъжленце. При теб ще намеря едно ново пристанище, където да си почивам от бурите на политическия живот. Къде си, малко си?
болен съм, простуда. Какво ти е? Ангина! Не ми дава да говоря. И аз си отвори остат. Покажи си езика. Нищо особено, нямаш температура. Ангина без температурата и каза доктора. Идиот, не го слушай, нищо не разбира. Какво правиш? Ще прехваляш? Не, не простата. Ма тя зарасте по цялото ми тяло. Така ли? Да. Защо дойде? Ама, как да не дойда, ти боли ни аз да не дойда? Ма ще принесеш заразата у вас. Така ли? Да. Ти ме посрещаш ти, много хубаво. И аз цветя му нося. О, какъв е този букет? Кой ти го е донесъл? Той е ли? Ме преди малко един господин. Какъв господин? Ей, ти сега какъв господин, ами? Господин като господин. Хайде, де, мъж ще ти донесе на тебе цветя, вятър. А наистина от страна на чиновниците. Да не, от оная секретарка, устролявата. Глупости. Тези цветя не са от мъж. Заклевам ти се. О, зная ги аз твоите клетви. Слушай, аз ти подарих тази ваза. И в нея ще стоят само твоите цветя. А тези да вървят по дяволите! Ветке! Не! Не ти пъш, ти се заразиш! Абе, какво ме плачеш ти с тая зараза? А искаш да си вървя така ли? Чакай, чакай. Тук има нещо. Тук има жена. Никаква жена. Там е оная, нали? Там си я скрил! Тази полудя! Къде е ключът? Ключът къде е? Тука някъде беше, ключът? Не знам. Изпри тая музика! Дай ми ключа. Там къде? Си я скрил. В стаичката. Там криеш и мене. Как може да скверниш тая свята стаичка? Разбери, няма никой там! Там е! Там е, знам! Там е! Как може? Зная, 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 ти водиш тука. Разни. Ветка, какво говориш? Ах, да ми водиш тука някакви развалени. Каква е та манифестация? Моето семейство, господин министре. Деца, поклонете се на господин министъра. Вие коя? Вас служител, господин министре. Проданова от деловодството. Е? Да ни видите, господин министре. Пък после правете с нас каквото знаете. Да, но айде, бъде. Малката ми заплата не стига за тия гърла. Квартира, книги, тетрадки, дрехи, обувки, ток, вода, телефон. За кое по-напред? От никъде ни стотинка повече. Ми много деца, бе! Дълги Господ, живеят, не мрът. Господа ти беше дал малко повече ум. И да беше дал все тая, господин министре. Аз съм си плодовита. А с тази заплата на къде? Никакво забавление. Вечеринки, кръчми, кино, театър. Все вкъщи. Те са ми едничката радост. Пък и тая държава, нали иска деца? Ето ги! Ако ви дава сърце, изхвърлете ги на улицата. И кой ти каза? Никой, но... Нали Николиев остава? Всички казват, че някой друг трябва да изхвърчи. А аз, като няма кой да се застъпи за мен, вдигнах ги всички и право при вас! Thank you.
да благодаря за чудесната игра на нашите актьори, за удоволствието, което ни оставиха тази вечер. Да им пожелаем много здрави и още много творчески успехи и всеки сезон да ни радват с нещо ново. Мисля, че и специални поздравления заслужава и господин Поп, който се занимава. Театър без диплома. Искаме да благодарим на всички вас, че сте тук и на народните представители, които също са в залата и са наши зрители. Народният представител от нашия избирателен район Веска Ненчева и нейната колежка от Троян. И нейната колежка от Троян, доктор Валентина Александрова. Само в без речения невероятни актьори. За първи път имам щастието и ви благодаря, че ме потопихте в една автентична атмосфера, в която Стели Костов, нашия невероятен класик от миналото столетие, успява чрез иронията и самоиронията да ни покаже онова, което трябва да ни бъде урок. И нека винаги имаме по една малинка, която да ни показва пороците и начина по който да се отървем от тях. Колега Буков, бях невероятен. Благодаря за всички вас и за публиката и за актьорите и нека наистина си дадем сметка, че художествената литература е онова нещо, което трябва да ни връща и към моралните устои, моралните ценности, от които не трябва да бягаме. Благодаря ви за това, че ме направите. Както всяка година, по традиция, при нас има нови хора. Тази година с огромно, ама наистина с огромно удоволствие, искам да ви представя новите актьори, водени от Нели. Това са... Ирина! Ирина, Ради, Мими, Ивана и Ивчо. Скъпи хора, няма да бъда много дълъг. Искам да ви кажа, че ме насълзявате. От тук върви към очите и очите говорят. В професионалния театър, който съм вече 40 години, аз рядко имам такова събитие. Благодаря ви. За 30 години професионални състави се разпаднат. Благодаря на тези хора, сега малко ще се обърна към тях и ще се поклоня. Те в студ, в пек, в дъжд, в не знам какви условия идват и работят. Благодаря ви. Без заплащане! Защото чувам, че много хора ги питат, какво ви плащат. Не, това тук, на тези 70 см, не се плаща. Тук е.